Здравейте, драги зрители! Вие сте с предаването на Везни. Днескашни наши гости са Радослав Петков, управител на фирма, сервизираща, а също и продажба на автомобили, и Боян Дяков, съуправител също на фирма, сервизираща и продажба на автомобили. Заедно с колегата Георги Костадинов. Здравейте! Здравейте! Ще обсъдим състоянието на бизнеса и неговото бъдеще в България. И може би в контекста въобще на общото европейско бъдеще. С по няколко думи да тръгнем какво е състоянието на бизнеса като цяло и съответно и индивидуално. Може би на база на пълзящата инфлация, покачването на енергосуровините и на услугите. Как се отразява това на бизнес като вашия? Да, това ще образим съответно. Сега вашето мнение. Добър ден. В нашия сектор всяко едно увеличение на цените, главно в момента на горивата, води до най-малкото увеличение на транспортните услуги, с които си доставяме нашите автомобили, в частност и резервни части, което се увеличава, което води до увеличение, макар и минимално, като фактор на цената на крайния продукт, която бива заплащана от потребителите. Да. По принцип очакваме все по-големи увеличения на автомобилите поради увеличението на материалите, с които те се произвеждат, и това се случва в последно време на 2 или 3 месеца. Постоянно покачване на цените, има липса на материали, които водят до забавяне на доставките, но това пък води до по-голямо търсене на употребявани автомобили на пазара и оттам и покачване на техните цени. Ако мога да доразвия това, което вече колегата каза, първо искам да благодаря за отправената покана за участие в предаването. Добър ден на всички зрители на телевизията. Това, върху което аз ще се фокусирам, всъщност е специално вноса втора употреба автомобили и как инфлацията се отразява върху цените на втората употреба автомобили. Както вече колегата каза, цените растат заради това, че има недостиг за производство на нови автомобили от гледна точка на суровини, чипове. Това забавя производството, съответно вдига цените. Има, разбира се, увеличение на цената на тока, както вече знаем, и се отразява доста върху бизнеса. Това също скъпява автомобилите и не на последно място, това е повишената цена на горивата, което пък увеличава и транспорта на тези автомобили. Всички тези фактори ние ги наблюдаваме през последните 2 години, може би вече почти 3 години, откакто фактически започна пандемията с COVID-19, и това бяха и първите сигнали, свързани с растящите цени на автомобилите втора употреба. Това, върху което така искам да обърна внимание, е, че както има конфликт в Украина, започнаха да се вдигат допълнително цените, тъй като тук вече има и голямата разлика с разход за транспорт. Това, което е важно да отбележа, е, че към момента аз не мога да забележа спад на търсенето на автомобили втора употреба. Може би има едно запазване на тенденцията за продажбата на автомобили, може би и леко повишение, което, разбира се, се дължи на това, че много хора не искат да държат просто парите в чекмеджето и да бъдат изядени от инфлацията, биха инвестирали тези пари в някаква стока, която дали ще им носи някаква удовлетвореност или пък ще я купят за чисто с инвестиционна цел, предпочитат парите им да бъдат инвестирани в нещо. А напрежението в Китайско море, където Тайван произвежда повече от 40-50% от всички Чипове. Да. Ами, сега тук може би това е малко свързано повече с автомобилите, които са чисто нови. Да. Колегата би могъл да говори за това нещо. При нас в автомобилите втора употреба на този етап не бихме могли да наблюдаваме някакви промени или напрежение заради този фактор, така че оставам на него. Към момента има забавяне в доставките на автомобили, главно японски или немски марки, които така или иначе в момента се оказа, че всичките ползват резервни части, произведени в района на Китай, Тайван и източните държави.
но лично в нашата марка, която предлагаме, забавянето е минимално, а за китайски автомобили дори няма никакво забавяне, защото те имат ресурс от... Почвам се коментираше, че са нарушени търговските вериги, веригите на доставки. Вериги на доставки в момента. Още от COVID-кризата има предвид. В нашия бранш като марка, не, нямаме забавяне на доставки. Защото ние главно докарваме автомобили от Китай и Япония. Тук, между другото, мога да се включа за прекъснатите вериги на доставка. Може би единственият момент, в който ние имахме проблем с вноса на втора употреба автомобили, беше момента, в който март месец 2020 година влезе пандемията в България и в Европа и в България и бяха затворени границите. Тогава имахме едно, така, може би, забавене, даже и спиране на вноса в порядъка на 2-3 до 4 седмици максимум, но много бързо нещата се регулираха и към момента, да, има леко забавене, но в никакъв случай няма някакво притеснение в тази връзка. Добре, в смисъл, намериха се нови канали, за да се случват нещата по най-добрия и най-бързия начин. Как влияе на вашия бизнес? Това, че в момента има една инфлация, която постоянно върви нагоре. Има така натиск от страна като цяло на енергоносители, на може би повишени разходи вече и за цената на труда. Да. Как ви влияе като предприемач? Ами аз ще го кажа от нашата гледна точка. Буферните механизми са свързани с това, че намалява маржа на печалбата. Нали, буфер идва от там, в нашия бранш. Цените, разбира се, повишават. От една страна плащаме по-скъпи автомобили, заради това, че има недостиг на автомобили втора употреба, има и повишено търсене. От друга страна плащаме по-скъп транспорт, защото, знаете, горивата са по-скъпи, съответно вдигнати са и възнагражденията на хората в бранша, тъй като има недостиг на работна ръка. Третото нещо, което също влияе, това е, че нашия фокус е върху автомобилите в нос от Швейцария. В същия момент пък има и увеличение на митнически налози, които плащаме в страната за това, че внасяме автомобил извън Европейския съюз. Тези три фактора повишават стойността на автомобил, докато дори в страната. Пристигне в България. Купим и го доставим в страната. И го подготвим за продажба, разбира се, с плащането на митническите налози. От друга страна, тук вече минаваме на местно ниво, какво повишава цената. Имаме по-висок ток. Няма как да не се отрази това нещо. В нашия бранш последните две години се е увеличил поне 4 пъти. Разбира се, повишават се осигуровките, повишават се работните заплати на хората, които са заети в нашия бранш. И всичко това се отразява. Минималната заплата де-факто не се е вдигнала. Значи, тя е администрация. Тя е базова цена. Самото увеличение не може да се усети. Не може, да. По никакъв начин. Но това цялото нещо се трупа върху цената на един автомобил. Така че да, увеличение има, но не бих казал, че е примерно 50 или нагоре проценти. По-скоро от 20 до 30% увеличението. Средното увеличение. Аз да питам във връзка с тока. По принцип, навсякъде се твърди, че тока се е дигнал няколко пъти и така нататък. Това не се ли дължи и преди всичко на това, че се закупува тока ден за ден или така наречения ден за ден или месечно? Имате ли, по принцип, в бизнеса, има ли дългосрочни договори, които естествено да намалят и цената на тока? Защото там е доставяй и плащай. Или не доставя и пак плаща, когато има дългосрочни договори. И затова много от бизнеса точно това се страхуват. Не подписват дългосрочни договори, защото те не знаят как се развият нещата, но това е всъщност управлението на бизнеса. Винаги с ситни буквички има клаузи, които дават правото на промяна. И тези фирми, които са енергоразпределителните дружества и доставчиците на ток, те се запазват правото на промяна. Да, дори при дългосрочен. И за 50 годишен договор, да, те винаги ще сменят цената, което да, промишленият ток, знаете, че е по-скъп, отколкото за битови нужди. В нашия бранш... Само в България така, значи от целия свят е обратно. Най-пагубното е нелоялната конкуренция. Представете си един сервиз, който работи примерно на 5-я километър тук в Бургас. Всички знаете тая обособена зона, сервизна, която работи абсолютно повечето неофициално. Това не е фирма, това е един гараж, който представя някакви услуги. Но той не плаща промишлен ток. Той плаща, примерно, битов. Ако отидете на проверка, вие няма и как и да отидете на проверка, защото самото гаражче там, което функционира, то няма фирма, то няма адрес там. Извършва
сервизна услуга. Не съвсем така, според мен. Да, значи, не е на 100%, но има много такива, и, които работят. Значи, не само за там, това има контролира. Затова има контролиращи институции, които има трябва ли да го правят. То ги има. Трябва да ви кажа, но... че има, защото постоянно ни проверяват. Постоянно. Не, те проверяват фирмите. Ако нямаш фирма, те няма как да дадат. Да, но голяма, това беше проблем, може би, до преди няколко години. Да. Разбира се, че има нелоялна конкуренция, но... Задължително е да имаш образованието, извинявайте, да. За да можеш да имаш право да му ремонтираш даден автомобил. Държавата проверява и да управляваш съответния бизнес. Да. Абсолютно. И смятам, че... Има какво да се направи там. Значи, вижте, казвам само мнение. По принцип, трябва да има конкуренция. Абсолютно. Защото по принцип едни от най-скъпите неща са услугите. Така е. И затова трябва да има конкуренция. Там Иван, Гошо или еди кой си, когато има едно малко гараж, както и казвате, много по-лесно може да го обслужва. И да, и там вече се създава и конкуренцията. Защото има и бедни хора, има и богати. Този, който е богат, нека да дойде в специализирания сервис, но този, който е беден, какво трябва? Той не може да отиде в специализирания сервис. Така е. Да. Стига всичко да е легално. Да, бе, наистина задължително. Ако това е легално, да бъде... няма проблем. Да. Добре, нека да питам двамата. Предвиждате ли съкращение на работна ръка? Защото се четат така разни анализатори, икономически предричат много тежка зима, ескалираща безработица, паралелно с инфлацията и така нататък. Вашия бизнес планирате ли поне на този етап? Дано зимата да не е тежка, защото тези прогнози за апокалипсис, те се чуват в България преди всяка зима, казват, че е тежка, поне последните 30 години. Но да се надяваме, че сега Господ ще ни е на помощ и няма да се стига до съкращения за момента. Поне ли във вашия бизнес индикация? В момента пазара е такъв, поне в нашия бранш, че за момента се държи едно средно добро ниво на продажби, което няма да доведе до съкращения. На същото мнение съм и при нас е същата ситуация. Да, има проблем с това, че са повишени разходите, но на този етап ситуацията се удържа, не планираме съкращения, така че надявам се да така до пролетта всичко да остане в този си вид, за да няма... Какво очаквате от държавата безработица като съдействие? От държавата лично ние помощ с сметките за тока. Това е може би... Някаква помощ там, така има компенсации. Е. Има компенсации, лично аз не мисля, че те са достатъчни. Пак казвам, на база фактурите, които са ни издавани последните 2 години, ние си правим анализ и виждаме, че имат над 4 пъти увеличение за тези месеци на сметките за тока. В никакъв случай не са увеличени 4 пъти. Не е ли по-добре да има протекционистки мерки? Вместо да използваме този механизъм на общия борса, да се регулира цената вътре в държавата, както направят други държави. Абсолютно. Зад това съм. Но дали държавата ще реши да го направи, съвсем друга тема. Защото вместо да превърта едни пари да ги налива, по-добре самата система, ние имаме достатъчно мощности. Така е, да. Така е. Имаме мощности, но не мисля, че се управляват по най-добрия начин. И тук по-големият проблем е, че има доста така търговци, прекупвачи, които купуват ток на свободния пазар и го препродават впоследствие за доста повече пари, което се рефлектира от нас. Че България има корупция, така не? Не казвам, че има корупция, казвам, че мисля, че има по-добри начини, по които да бъде управлявана енергийната ни система. Значи, преди 2 години се подписаха едни споразумения, които от миналата година едно от задължителното е да има общ европейски пазар, където да се продават и което е задължително за България. Значи няма как да обвиняваме държавата, че абсолютно, след като е подписала тези споразумения, може. Така именно, е. Но все пак държавата прави... Доколкото знам, в Унгария не е точно така. В Унгария въведаха ни протекционистки мерки. Имат мерки. Ама те не са подписани. Бяха подписани, просто Орбан каза, че в момента национален интерес е... Форс-мажор. В национален интерес е да временно да не се прилагат по този начин, по който се изисква. Което... Има защита, както там е пределни цени на горивата. Мисля, че беше 2,75 лева по наши, по наш курс. По същия начин и в енергетиката има регулации, които точно защитават бизнеса и дребния човек. Е, да, но нашите представители, които са в Европейския парламент, там те би трябвало да защитават нашите интереси. Не. Каквото се спуска от Брюксел и ние да го разписваме и да вдигаме ръка. Точно така имаше една мадам ЕС, но и всички са ЕС там. Не за друго, защото нали, говорим си за цени. Те няма как да ни наложат определена цена.
Това е някакъв монопол. Това е конкурент, например, като германската и френската. Да, те могат да си го позволят, но ние няма как. Ето, дори в последно време искат преразпределение на печалбите, които стават в производствените мощности. Енергиите, които произвеждат и продават, и искат да се преразпределят тази печалба от къде на къде. Значи наложиха ни... Затваряне на всички тецове. Да. И те подписаха отново, пак подписаха нашите, не някой друг, подписаха до 2035 година. След 10 години ще има. Ще ги затворят, а пък това са близо 30% от цялата ни енергийна мощност. Отказаха са 4 гигавата. Няма да бъдем готови да бъдат затворени. Аз според мен ще има преразглеждане на общата енергийна политика. Германия, щом се заговори да се връщат атомните централи. И в България трябваше отдавна да е направила втора, но това няма. Това в момента щеше да ни даде изключително ниска цена на тока. Ма, разбира се. Можеш и седми реактор в Козлодуй тук да се направи. И сега в момента ще да бъдем център на предъхранение. Ще да имаме ниска цена на тока. Новите управляващи дано да помислят и за това. И не само да обещават някакви неща, да вземат и да ги направят. Това има огромен натиск от чужбина, но това не би трябвало да има значение при нас, но явно има. Ние, ако си следваме нашата си политика и гоним някакъв резултат, няма как да не успеем да го направим. Ние говорим за Белене, но в същото време трябваше да затворим трети, четвърти блок, примерно. Ето, да, беше договорка. Деликатен въпрос, предварителна оговорка, може би дори да бяха затворени, трябваше да бъде инсталиран нов такъв блок, който да... Затваряме тези, купуваме други. Да, тези продължават да работят. Да, може да е направено. И Белене, както да и Турция се ориентират отдавна в изграждането на нови... Франция също продължава да изграждат атомни централи. Енергиен център иска да станат от гледна точка на горивата и от гледна точка на газификации, от гледна точка и на електроснабдяване. Абсолютно на всичко. Да, те са концентрирани. Да, да, разбира се. Но съвръщане на темата, че има реални шансове България да влезе в еврозоната. Какви са шансовете според вас? Или поне така се коментира? Говори се за 2024 година, че би трябвало да влезем в еврозоната. Поне според мен, понеже България излезе от списъка на развитите държави на ООН, който беше публикуван може би преди 10-15 дни, най-вероятно това би ни попречило за влизане на държавата ни в еврозоната, защото тя в момента постоянно теглиме и външния ни дълг става все по-голям, по-голям. Не на тази база, ами защото, извинявай за цинизма, може да се обидите, но една голяма част в България са мина само на услуги. Да, значи, така си. Развитите държави не са на услугите. Значи, услугите ние са... не произвеждаме нищо в момента. Абсолютно. Или много малко. Да? Това е проблем. Това е проблем. Това е проблема. Развитите страни са... Ние затова не сме в този списък с развитите страни. Да? Не произвеждаме нищо. Това е еврозона да бъдем. Но един от най-доходоносните бизнеси. Ако говорим за златодобива... Ако само копираме това, което прави Румъния, и ние да го правим същото, и ще сме 100 пъти по-добре. Без да измисляме наши теории на работа. Добре, според вас в чисто финансов аспект готови ли сме да приемем еврото като основна разплащателна валута, макар че ние сме в валутен борд на практика. Фиксирани сме от 97 година, сме с фиксиран курс. Излязаха от известно време, излизат и двете теории, че които държави са приели еврото, като балтийските държави, те съжаляват в момента, защото дълга е станал много по-голям. Или Гърция. Да. Точно. А пък други, които не го приемат, си остават. Защото просто са неконкурентни самите икономики. Различни са икономиките на големите държави, на по-малките. Различни профили са самите икономики. И затова ние преди да вземем такова глобално решение, добре да видим... Може би точно това, че са различни всички икономики в Европа, не са еднакви. И законите са различни. Това, че ние си имаме наша валута вързана към валутен борд, ни помага в тази ситуация. Това е моето мнение. Разбира се... Макар, че има и противници на борда, които твърдят, че лева е надценен. Не съм противник на борда. Аз мисля, че борда ни помага в тази ситуация. Много дисциплиниращи са това. Абсолютно. Да попитам във връзка с това. Значи, лева е вързан с еврото. Преди беше с марката, после с еврото. Вече 25 години. Да. И в България за тези 25 години, ако сложите по 2-3%,
дефицит или пък инфлация, са натрупани страшно много. За това, което говори колегата, че вече лева не е равностоен на еврото. Защото една коренно различна система, която е немската или френската, те се развиват по коренно различен начин. При тях успява еврото да балансира до някъде те са тези инфлации. Реални активи с производството. А при нас за тези 25 години инфлацията някъде трябва да удари. Именно той се липсваше буфер. Моля? Компенсация. Компенсация. За това в момента България има 30-40% инфлация, а пък в Европа има 7-8%. Наистина има привнесена инфлация, но не трябва да забравяме, че буфера го няма. Трябваше поне с 20-30% да се остави разлика в лев марка или евро 2 лева, за да може да компенсира. Ето виждате, че доходите на хората намалят. А това до известна степен, мисля, че удари е върху износа ни. Прави се малко неконкурентен самата ни стока. От една страна удари върху износа, от друга страна и върху вноса, тъй като при валутирането, давам ви пример, в сегашната ситуация, в последните няколко месеца, швейцарския франк, с който ние постоянно работиме, е скочил с близо 30 сотинки. Разбира се, да. Това да. Рефлектира отново на нашия джоб. Долара също е скочил. Долара също. Швейцарския франк преди 2-3 години беше много по... Ефтино. Ще ви кажа, че преди 12-13 години, когато започнахме да работим с този пазар, даже може би 15 години вече, беше лефи 20 до 30. В момента е над 2 лева, той пуска под еврото, пуска под долара. Да. И това нещо го плаща българина. Аз знам един друг въпрос. Защо ходим в Одрин и в Лозенград на екскурзии? Защото лирата е доста ефтина. Всеки търси, абсолютно. Защо ходим на почивки? Не всички, разбира се, голяма част ходят в Турция на почивки. Ходят в Истанбул. Услугата просто... е по-качествена, най-вероятно, на места и са... Според мен тук основен фактор е цената. Просто цената има много голяма разлика в цената и... Не само това, а по принцип, аз да питам вас, че в Турция казаха, че можеш да отиваш с лична карта. Да, но не всички. Защо не... Моля? Но не всички. Абсолютно всички, защо? Ако не си влизал никога в държавата и ти е за първи път влизането, няма как да е с лична карта. Не, това не го знаех. Да. Но, защото имаше върнати, имаше на границите. Но ставаше въпрос, че частни случаи. Една от услугите, които се предлага в България, които и няма в Турция, това е... Визове ли? Не, нямам предвид. Казина... Да. Защо не са? Хазартен бизнес. Да. И ако идват за такъв бизнес тук, дайте му да влезе без виза, без нищо. Той ще ставаше остави толкова много пари, че не може да бъде. А сега в момента той трябва да плати 400-500 евро за да влезе в България. Защо? Точно така. Идват израелци основно. Ама израелци, ма ако идват... Но райони с Турция, Турция сме на една граница. Да играят. Знам. Ма представи си, че дойдат тук в България 1 милион турци, ми те ще оставят по 1000 евро да оставят. Смятам, че по пари става. Турци отиват 1 милион българи. Докупват стари забрани. Да, да, но ние трябва да извлечем обратния ефект, нали? И ние да ходим да тук. Но не се получава. Абсолютно. Не се получава, защото не го прави държавата. Именно, няма дълбинност. Държавата трябва да го прави. Втори момент. Всеки повтаря това, че трябва нещо да се направи. Но то не се прави. Еми, нали за хората, които се гласуват, а това е друга тема. Сега, нали, предизборна кампания има много... Ами, да. Не това е тема. Във всякакви посоки. Не, това е темата, но като цяло държавата е длъжник, но може би не трябва да чакаме цяло държавата. Защото съм чувал така масово хората казват, ето сега държавата това да направи, държавата това да направи, да дигне... Значи да това е помогне... политика... Много хора не можаха да дочакат държавата нищо да направи и емигрират просто. Който не може да изчака промяната. Над 2 милиона души. Че и повече. Няма точна статистика, но... Да. Безспорно много хора ми Германия са но... 300 хиляди души, Испания 200 хиляди, щати не се знае колко. Гърция. Това, което пък искам аз тук да вмъкна е, че нали, като човек, който е в средата му е сред млади хора, имам много приятели, които бяха в щатите, бяха в Германия, в Англия и в други европейски държави, дори и в азиатски. И последните няколко години има тенденция и те се връщат. Те се връщат в София, след това се връщат в Бургас или направо в Бургас. Така че
аз виждам една хубава положителна тенденция. Разбира се, това не е масова практика, частни случаи са, но има и такива нещо, което допреди няколко години го нямаше. Нямаше, да. Така че вече има и такива хора, които избират отново се върнат в... Дай Боже. Дано да стават се повече. Вие като млади хора, каква е рецептата? Какво трябва да се направи? Да се дигне стандарта на живота. Да, разбира се. Хората трябва да си вършат работата, за която са учили. Това е най-важното в момента. Иначе всеки, ако прави, дето не моя работа, води до това положение, което сме в момента. А как си обяснявате? Тук има, примерно, един обект беше започнат на стойност 37 милиона лева, сега сте има 80 милиона лева. Говоря за един спортен обект. Това е нещо, което трудно бихме могли да си обясним. Спортният обект? Да не го уточняваме, кой е ясно и кой е? Не, то е ясен кой е спортният обект. Въпросът е за какво го правим и какво ще се прави после в него, като искаме да е толкова голям. Между другото, що града намаля, колега, обекта се увеличава. Тук искам да се включа, искам да взема отношение специално за този спортен обект. Безспорно цената се е повишила многократно. В смисъл, неочаквано много. Факт е, че има недостиг на средства да бъде завършен. Все. Причината да се стигне до тази цена, лично аз не бих могъл да я назова каква е, не знам каква е, може би е конкурс. Трябва да има институция, която да влезе вътре, да направи ревизия. Иначе ние не можем... Такива вече ревизии има правени. При положение, че нямаме информация, не можем да вземем отношение. Да, абсолютно. Аз само питам как става от една цена, отива на друга цена. Факт е, че се стига до тази цена по някаква причина. Дали ще е, защото твърде дълги години я правиха, не знам. Но има причина. Но това, което каза колегата, нали, такова голямо съоръжение, нека да не забравяме, че подобни големи съоръжения се строят в цял свят за отрицателно време и носят изключително големи приходи само с едно събитие. Независимо дали става въпрос за европейско, световно или каквото и да било друго. Спортно или някакво събитие. Тази зала, лично моето мнение, тъй като така, всеки ден минавам покрай нея, тази зала, това, което чета от медиите, получава информация от приятели, от познати, ще бъде домакин на европейско по волейбол. Ще да има европейско по спортни танци. Има и събития, които... За волейбол още се планира да бъде домакин? Няма как да бъде, тъй като то настъпи, ако залата не е завършена и домакин ще бъде само Варна. Трябваше да е лека атлетика също. Да, лека атлетика, бойни спортове ще да има. Всички тези събития носят дивиденд на Бургас. Това означава да дойдат няколко стотин или хиляди спортисти, екипи с тях, фенове. Точно така, в тези мъртви месеци, хотели, ангажираш ресторанти. Абсолютно. В тези мъртви месеци, когато щяха да бъдат тези събития, нали, говорим за есенно-зимния период, нашите хотели щяха да работят, заведенията щяха да работят, магазините щяха да работят заради това, че има туристи тогава, когато сме извън активен летен сезон. Е, сега, че за Катар ще бъде посетен 1,5 милиона души тази зима. Минимум. Това е минимум, ако всеки ще остави по... Дано тази зала да бъде завършена час по-скоро. Дано, защото да Бургас губи, бургаската економика губи. Лошото е, че нямаме футболен отбор и стадиони и въобще там бъркотията е огромна. Прекалено болните, да. И е можело и там да се направи нещо, да се върнат нещата, както бяха 90-те години, а не да се фокусираме в една зала и... Това са доста различни неща. Нали, да, тук говорим за нещо, което ще добавя стойност като съоръжение и отделно говорим за футбол. Поне според мен малко е преувеличена, нали, като размери. Това исках да кажа. Ако се менажира добре залата, може да помогне. Да, няма да се строят и зали, и стадиони, и болници, и училища, и всичко трябва да се прави. Значи, от леката атлетика, на времето съм бил състезател, едно европейско първенство ще ангажира минимум 5000 души. Говорят състезатели, треньори, екипи. Тези 5000 души трябва да бъдат настанени. Абсолютно. И тук забравяме поддръжници и феновете. В Бургас не знам дали има така легла база, значи трябва да се използва Слънчев бряг. Не, ще се използва всичко много. Ще се напълни, тези хора ще се хранят, ще взимат сувенири. Очаква се през 2024-та живот и здраве да има събитие, спортно събитие за хора, които са над 50 години, различни видове спортове. Очаква се да дойдат 7000 човека. Прекрасно. Това са участниците. Това са хора, които са над 50 години от цяла Европа. Те ще дойдат със семействата си, ще бъдат една седмица, 10 дена в Бургас, в района. Покрай тях ще има и много зрители. Това са милиони, милиони. Това са средства, които не може да си представите каква добавена стойност ще добавят на града ни. В икономиката на града ни. Поред вас, развива ли се туризма на ниво в нашия регион? Защото гледам, че няма, например, археологически туризъм,
няма религиозен туризъм, екотуризъм. Защо не се прави? Лично моето мнение е, че туризма се развива. Безспорно се развива. Сега това, което споменахте за религиозния туризъм, нямам наблюдение, може би наистина този тип туризъм не се развива, но специално за археологическия има стъпки, вече и идват хора заради археологията. Колкото и странно да звучи. То от Божидар Димитров-та на така импулсите. Да, дори от него да е. Не Николай знам от кое, но казвам, че вече има хора, които идват заради разкопки и археология в Бургаска област. Вярно е, но има много голям потенциал в тази посока. Има и се развиват, тъй като те не спират да правят разкопки. Доколкото съм запомнил. Няма община, в която да няма. В Странджа, например, има над 100 крепости. Факт. И просто трябва да се дава и да се има частно обществен бизнес, който да развива тези неща, където да докарат много хора. Ама разбира се. Това трябва да се използват. Например, в една Турция или в една Гърция, това нещо се ползва. Абсолютно. В Турция си спомням, един от курортите, не знам, 40 евро да посетиш пещерата, която била Мария Магдалена. Дали е била Мария Магдалена там? Никой не знае. Оказва, че е била 40 евро. Троянския кон бил там, айде, Троянския кон. Просто от една дупка може да направят пари и правят. Ние в това отношение имаме до огромни дадености защо, и голям потенциал. Защо в България бизнеса не се ориентира към тези? Този вид услуги. Може би всеки търси по-бърза и по-лесна възвръщаемост. С по-малка инвестиция. Абсолютно. В сравнение с археологията, тъй като знаете, че археологията е свързана с доста повече ресурси и време. Да, но за сметка на това пък може в бъдеще да носи много повече приходи. Ами тук май пак се връщаме на темата, че всеки е фокусиран върху момента сега, не в бъдещ период, какво би могло да доведе като дивиденти. Не би ли трябвало да бъде държавна политика и политика на общините? Би трябвало да е, да. Защото има ресурси европейски, които могат да се освояват. Така е. И държавата може да се субсидира. Също и държавата може да се субсидира, разбира се. Общините също могат да се субсидират. Би върнал тази инвестиция в бъдеще, би донесла до добавена стойност. Ще се върнат и млади хора. Въпросният служител е мандатен. Той няма интерес да развива нещо, което ще идват приходи след 10 години. Той е за 3-4 години на определена длъжност, вижда заплатата си в 3-4 години, иска да си я взима там, да си оправи нещата. И затова не се развиват нещата за дългосрочните. Да, да. Дали само за път? Най-вероятно не. Зависи. Това е стара болка. Но на времето не се е мислил точно така. Имаме държавници, които са инвестирали в бъдещето на нацията. Всичко е на определени цикли. Сега сме в такъв период, в който хората работят под тази система. И не е ли време? 30 години минаха вече. И повече. Времето отдавна дойде. Един месец ще стане 33, ще започне 34-та година. Преход, колко време той е? Промяната трябва да дойде със всеки един от нас. Ами, всеки, ако си промени начина на мислене, макар и с 10% нещо да... И трябва да се случат нещата. Защото той живота ще ни свърши, ние няма как да... Вижте, вишността е голяма. Значи последните няколко хиляди години България съществува. И тогава са минали много такива като нас. Не, да. И България е била велика и може да бъде велика. Това е големия проблем, че и родолюбието е загърбено. Значи да направиш държавата си велика, много повече национализъм има в Германия, в Франция, къде ли не е в Западна Европа. Тук нас постоянно наобеждава, че родолюбието или желанието за родолюбие е много по... трябва да се оставя назад. То зависи какво се разбира под родолюбие и патриотизъм. Да, защото това нещо обединява хората. А някой явно има интерес да ни разединява по някакъв начин, за да може да ни контролират. Абсолютно. Добре, нека да направим друг така интересен ракурс. Може да направите сравнение между старата система, 45 години, социализма и държавното управление, с сегашната система. Според вас, кой е по правилния път? Защото има много привърженици на старата система, казват, направихме пътища, направиха училища, направиха, електрифицираха държавата. Това. Нямаше безработица, хората бяха спокойни, с 15 лева ходиха да почиват на море. Сега, в тази връзка, аз трудно бих могъл да направя някаква съпоставка между двете системи, тъй като не съм живял в нея.
Да. Но това, което знам от родители, от близки, е, че тогава са били по-спокойни, имали са всичко това, което им е необходимо. Разбира се, сега имат свободата, която тогава са нямали, но всичко се случва по много по-труден начин, с повече труд. Това е, което аз така, имам като информация. Аз съм живял така горе-долу около 10 години в старата система. Тогава нещата бяха някакси по-дефицитни, по-нещо, когато се случваше, много по-голяма радост. Банани, кока-кола. Да, това е от така, битова гледна точка. Но всяка една система си има и плюсове и минуси. И ние просто трябва да обединим и да извлечем работещите неща. Точно. И да ги съберем и да работят заедно. Да, но не се прави. Моля? Не се прави. Не трябва да се отрича едното или другото. И тогава е имало положителни неща. Възпитанието, дисциплината, труда, спорт, здравеопазване, сигурност. Абсолютно. Това са основните фактори, които много хора затова сега се връщат назад и казват, ами тогава беше така, сега. Сега е малко при нас е една криворазбрана демокрация, която води до... Да, но сега примерно палиш колата и отиваш до Англия. Абсолютно, имаш свободата, която си няма преди това. Ими ние нека да бъдем дисциплинирани като да, преди, пак да си ходим с... Но нарицателно бай Питър, като няма пари, каква кола ще запали, къде ще отиде? Защото за отиде в Англия, той трябва да има пари да се плати един хотел там, който ще най-малкото 100-150 евро. Първо трябва да се плати пътя. Имаш магистрални такси, имаш винетки, имаш... И точно този преход между двете системи, България е изпадна в безтегловност заради приватизация, заради разграбването на всичко в момента, затова... И тя приватизацията огромна част беше едно престъпление. Самият технологичен преход, който е много... При нас се изгубиха доста години. Много предприятия се затвориха и вместо да бъдат променени и продукцията, която тя се видеоизменя, конкуренцията в другите държави произвежда други стоки. Тютюневата промишленост изчезна. Цялата промишленост. Цялата промишленост на тютюната. Тютюната изчезна, там беше, тя да. Беше ликвидирана. Оръжейната ни промишленост почти изчезна. Не, там е малко спорно. Защо? Спорно. На времето, аз си спомням, 85-86 година България изнасяше около между 5 и 6 милиарда долара. И тогава и сега се изчитава в долари. Сега, 6 момента... милиарда военна продукция? Да, да, военна малко продукция. Моля? Малко по-малко. Може да го провериш това нещо, колеги, но сега в момента при 1 милиард... Нека да спори малко. Да, при 1 милиард в момента такава радост, че не се развила икономиката. Значи тогава изнасяхме почти целия близък изток Африка, соцдържавите. И като дойде демокрацията, САЩ ни казаха, не дейте изнася, защото са терористически държави, и взеха да изнасят те. Точно. Земеделието, изчезна земеделието. Особено животновътството, особено зеленчуко производство. Изчезна. Изчезна сега един турски домати, гръцки домати, македонски, урис от Киргизстан съм виждал. Чесън от Китай съм виждал. Картофи от Полша. Виждал всичко е от някъде по света. Където може да го произвежда нашата земя, нашата земя не може да го ражда. На едно време са били нетен износител на точно земеделска продукция. За половината соцлагер, ако не и целия соцлагер. И може би не е лошо отново да се фокусираме, за да върнем част от тези нива. Защото на второ място ще били производители на домати и такива пюрета, продукция след Италия, примерно. Италианците запазиха тия пазари, ние ги загубихме. Ами, може би пак се връщаме на момента, че някой е казал, че това нещо трябва да бъде така спряно, за да може нещо друго да се случи някъде другаде. Не, някои дребни душички спираха цели производства, за да могат да вкарат дадена продукция и да могат да спечелят от цялата тази далавера. Точно за тази. Дадено това обезлюди огромен брой населени райони. Абсолютно. Имаше хора, защото преди малко казват, има тогава хората би са били по-спокойни. Тогава хората работиха. Работи днеска 8 часа, дори да е бил в канцелария. Отива и после 2, 3 или 5 часа отива в там 100-200 квадрата да произвежда. А сега в момента хората, извинявайте за цени, но ги мързи. Просто ги мързи. Никъде не се говори за труда. Не. И не са ли всички по този знаменател? Е, като говорим, то има изключение, но по принцип, ето един негов
работник, не ме разбирайте погрешно, не ви знам бизнеса, но примерно днес като той като работи 7-8 часа, той сега ще отиде да приведе да си полегне. А тогава нямаше такова нещо. Тук проблема е, че има и работници, които даже през тези 7-8 часа, докато трябва да са на работа, не вършат достатъчно. И те полягват по време на работа. Да. Ако ги питате, тях ще има друго мнение. Разбира се. Кой ми плаща, че го пачкам, примерно? Защото това са различните позиции. Истината е, че ако някой е достатъчно така разумен да осъзнае, че трябва да работи, за да изкара това, което му е необходимо, за да се чувства добре, той ще го направи. Но има такива хора, които просто са оставили по течението. Казват, аз за тия пари няма да работя, да фърлям този труд. По-хубаво да не работя, вместо да взема малко пари, което е малко грешно разбрано според мен. Именно, докато не се превърне труда в култ, да се издигне в култ, защото една Турция, не знам, предполагам, че си ходили, знаете, там много повече хората и младите хора работят. Значи, ако отидеш там в някой техен ресторант и да кажеш, донеси ми само една вода, няма никакъв проблем, веднага ще донесат. Докато, например, отидеш при някой наша сервитьорка или някой наш сервитьор, ако му кажеш една вода и ще почне да те гледа като престъпник, пък той ти му плащаш по този начин и заплатата. Така е. Именно, просто трябва да има, да се обърне повече внимание на труда и да, независимо в каква област ще бъдеш, дали ще бъдеш управител, дали ще бъдеш там монтьор, дали ще бъдеш пък някакъв производител или пък директор, трябва да се работи. Трябва. Мисля, че това трябва крайно време да се обърне внимание за работа. В училищата, колега, ти знаеш какво беше. Значи имаше и практика. Имаше. Значи един или два дена в седмицата, когато се ходиш на училище, зимата и така закарват да работиш. УПК ли се казваше? Бригади имаше? Бригади. Да. Не и бригади, практика имаше. Та е УПК, май беше. УПК. Да. Еми, това си бяха практики, които, да, които може би трябва да се запазят. Като говорим преди малко за вас, да се взимат нещата, които са били позитивните тогава. Казармата също. На никой не му се говори, че дете има надолу в казармата, но тогава две години те взимат и те прави човек. Сутринта трябва да станеш в 5 часа, никой не те пита дали има желание или няма желание. После трябва да чистиш помещението. Да даваш наряди. Да. Да козируваш, да бягаш. Не, това е дисциплина именно. Безспорно. Да, но сега казват, държавата няма възможност да издържа толкова голяма армия. И пак, нещо, като, не съм като млади хора, не бъдете, как да кажа, дайте предложения. Нека да чуят хората и от вас, по-младите, какво трябва да се направи, как да се направи, за да върват нещата. Трябва да работят повече, както казвате вие, да се следват някакви порядки, които да масово трябва да хората някакси не може един човек да дава пример и другите да върват след него. То трябва да е масово всички да... И как смятате, че може да стане? Може би, това е труден процес. Ние имаме 30 години, в които много от областите на нашето общество са в една закърнялост и трябва да тръгнем от някъде да си ги възвърнем. Аз и преди малко казах, че всеки в себе си трябва да промени малко начина си на мислене, поне с малко, и от всеки трябва да тръгне тая искрица, която да промени нещата. Звучи много идеалистично звучи. Еми няма как. Всъщност, това, което казахте, наистина всичко трябва да започне с образователната система. Факт е, че през последните години нещата не се случват по начина, по който на всеки не се иска и образованието не е във вида, в който искаме да бъде. Но така съм оптимист, че нещата ще се подобрят в тази сфера. Може би последните няколко години бяха направени крачки за подобрение. Но нещо, което също лично аз мисля, че е основополагащо за това един човек да се чувства добре и да успява, е първо да не се отказва, второ да се фокусира върху това, което прави и да преглътне това, че в началото ще бъде трудно, ще работи повече, ще получава по-малко. Убеден съм, че в следващия момент той ще постигне това, за което така си е мечтал или заслужава.
Просто не познавам човек, който да се фокусира върху нещо, което иска да прави, да го прави с желание, да влага повече, отколкото е необходимо и да не е успял. Всички са успели. Влагаш ли повече, отколкото трябва да влагаш, нещата се случват. Ето вече има голяма конкуренция в учителската професия. Точно така, да. Другата страна, ако позволите да добавя към колегите, да. Семейната среда. Оттам също трябва да... Ние не можем да чакаме всичко на учителите, на образованието да ни свърши нашата работа. То е комплексно, да. И семейството е фактор, и образованието защото е фактор. Защото ние възпитаваме децата си на лешперство и мързел и чакаме в училище да ги научат на нещо друго, това няма как да. Да, и през цялото време се говори за далаверата, как може да се направи далаверата, как да се... Време да избягаме тази далавера, 30 години всички мисля за далавера, стига с тази далавера. Може да се случат нещата и по честния начин, по правилния начин, да? Без далавера, с труд, с постоянство, с желание. И все пак, не може да се съгласите, че самия преход тръгна много, много зле. Пирамиди, фараони, банкова система фалирала. После инфлацията, хиперинфлацията, първите 5-6 години бяха ужасяващи. Мутри, групировки, рекет. Хората като че се наплашиха, обезвериха, очакваха едно да се случи нещо съвсем друго. Защото в началото имаше, виждал съм митинги, идват по хиляди, стотици хиляди хора. Сега вече нещата съвсем други. Нека да не говорим за политика. По принцип, като че това обезвери голяма част от хората. Едни мигрираха, други казаха, не ме занимай. Това уби така инициативата, инерцията, която имаше тази. Оптимизма, който ги беше създаден в началото, че нещо се промени, че държавата ще е нагоре. Това е реално, промяната е в хората. Ако хората решат да направят тая промяна, тя ще се случи в даден момент. Но когато те са обезверени и са, и са оставили настрани нещата, няма как да се случи. Съгласен с теб, но може би тия 5-6 години убиха съвсем нещата. Да. Сигурно е така, пак казвам, аз не съм бил пряко частник, защото съм бил много малък тогава. Но... Колега, само все да пак питам нещо. Ето, връщаме се отново на еврозоната. При положение, че България в момента има 30-40% инфлация, и ако ние минем към еврозоната, го направят като политическо решение, това няма ли да се отрази отново върху трансформирането от една валута в друга? И то в негативен план. Защото при положение, че има 40% инфлация, да, няма как да не се отрази. Аз също мисля, че има отражение. Сега точно по какъв начин ще бъде и колко силно ще бъде това отражение, е въпрос, на който може само да се чудим какъв е отговорът. Защото ни обясняват, че няма страшно. Като правим в еврозоната, тук ще тръгнем. Едните анализатори казват, няма страшно, другите казват, има страшно. Проблема е, че няма как да вземем на нито. В момента ние говорим. Аз съм чул дори приказки от рода, което според мен няма как да стане по едно проблем. Това, което е в лево, ще остане в евро цените, което... С леко закръгляне. Не направо директно едно към едно. Да, но и с малко... Това не е добра идея. Това означава 100% инфлация. 100% инфлация означава. Така че не знаем, реално хората нямат информацията точно как ще се случат нещата. Има едно пак... Хипотези само. Пак дезориентиране на населението към едната крайност и към другата крайност. А това не е задължение на държавата. След като държавата е поставила някакъв срок, тя трябва да има задължението и да информира хората какво ще стане в действителност. Така е. И този, който информира суверена, т.е. народа, да носи някаква наказателна отговорност, за да не излиза сулю и пулю, или по принцип, да се изказва е така. Да излезе да каже, аз смятам, че при тази ситуация цените ще бъдат в еди каква се насочва, защото остава близо една година само. Да. Утре народа... Ние ще влезем, според вас, пак ще влезем ли? Според... Това може да бъде политическо не решение. Не може и да искаме, но дали ще ни приемат? Не, това е политическо решение. Ако реши политическо решение, не трябва да отговаряме и на определени критерии. Ниво на безработица, инфлация, дългове, процент на дългове. Политическо решение няма нищо. Не, ако ние им трябваме там, те ще ни приемат. Ще бъдат направени компромиси с ако не отговаряме на даден критерий. Но вече и ние, ако... Но, примерно, луганците не искат да влизат. Стоят се с форентите. Ими, това е пример. Лично моето мнение е, че ние трябва да стоим за слева, но не го взимам аз решението. Решението го взимам от правителство. Бъдещото правителство трябва да излезе и да каже каква е неговата позиция. Аз ще има бъдещо правителство. Ако не, скоро все някога ще го има. В момента тая спирала, която е на служебни правителства, също води до... Демокрацията има нужда от такива. Малко инвестиции, намаляне на...
Демокрацията има нужда от такова прочувстване. Защото за мен лично една голяма част от хората, които са склонни да вадат ресурси и да купуват гласове, в един определен момент, като имат 5-6 такива правителства, и няма да купуват после. Добре, вие ако правите един и същи избор 100 пъти и очаквате различен резултат, няма как да стане. Не, Петков. Не. Това е... Петков, ние не говорим за политика, така... ние говорим принципно. Като анализ. Принципно, ако да, вие правите, се спъвате в един и същи камък, това си е ваш проблем. Толкова, нали? Ако настъпиш 3 пъти мутиката, един път наистина може да стане някаква грешка. Втория път, абе, прави се някакво изключение. Но третия, четвъртия път не наистина... Ще те праска в глава. В тази връзка, като заговорихме за правителство, не мога да назова в момента държавата, но една от държавите в Европа беше дълги години с... Временно Белгия, да. Белгия беше временно правителство. Сменяха министър след министър, когато не бяха доволни от резултатите. Ако не се лъжа, 9 или 10 години бяха така. Абсолютно, да. И в момента нещата са доста добре при тях. Не казвам, че това трябва да се случи в България, но пък може би е начин нещата да се подобрят. Белгия е развита държава, даже доколкото знам, заплащането е много високо ниво. Доста добре развита държава. Значи, доколкото на мен е известно, горе-долу има някаква ориентация към селското стопанство, има интензивни култури, има интензивно животновътство, т.е. България винаги е излизала от кризите благодарение на земеделието си. Но не да се вади суровина и да се продава директно, а да се създадат вече някакви преработвателни, това, където има принадена стойност, т.е. овеществен труд, където да може това нещо да се... Винаги това е било нещо, което дава най-голям дивиденд. Не просто да го произведеш, а да го преработиш и да го продадеш. Разбира се, да? Добавена стойност по-голяма. Okay. Абсолютно. В случай... Това е и... което ни липсва. И знаете ли кой е най-големият парадокс? Че на времето в казармите беше задължително всяко поделение да има и стопанство. И сега в момента, примерно, големите предприятия могат да ги задължат. Даже и представете си, цял един град да си има лично стопанство. Целият град. А защо? Бургас си има собствено изхранване. Бира се, ето, в Слънчев бряг има 400-500 хиляди работни места. Работни, легова база. Сметайте колко може да се консумира там. Може да се прави там нещо. Идея има, въпросът е... Да се правим, ние внасяме. Внасяме от чужбина. Вместо да се произвеждаме сами. А точно такъв е един икономически отрасъл, стимулиран. Може да разкрие, може би 100 000 работни места. Говоря, ако се развие както трябва, целенасочено. Абсолютно. Тези работни места те пък генерират доход. Първо, че има нови работни места, второ, че има допълнителни приходи. Трето, че райони, които са обезлюдени във времето, отново ще имат жители, отново ще се населят. Трябва дълновидна политика, дълновидни решения, но само казваме, че трябва пък. Един конкретен въпрос. Ето, ако има някакъв проблем в вашата фирма, няма ли да се съберете и да решите къде е проблема и да видите какво решение ще има? Задължително, иначе няма как да стане. А при вас? Ние го правим ежедневно, тъй като бизнесът в България всеки ден е сблъскан с различни проблеми, така че сме длъжни да го правим, за да оцеляваме. Това ни пазарни условия. 20 години на пазар. Вие сами трябва да си извадите парите, сами трябва да платите на хората, да си платите данъците, найми, ток. Така е. Това се случва и на държавно ниво. Там също се събира. Би трябвало, би трябвало, ама не съм сигурен. Обаче някъде са прекъсван веригата. Там мисленето е малко по-различно, така мисля. Ами наближаваме и край на нашето предаване и все пак за бизнеса по няколко думи, какво е неговото бъдеще в България? Оптимист съм по принцип за бъдещето на бизнеса в страната. Защо в България, момента наистина трябва да се оптимист. Аз съм избрал, да кажем така, малко по-трудния път. С повече усилия, с повече нерви, напрежение, но да кажем, че пък по този начин резултата е по-сладък. Оптимист съм, нещата, че ще бъдат по-добри. Разбира се, това е в малко по-дългосрочен план. В краткосрочен план, за жалост, има доста фактори, които не зависят от нас. Без значение дали това ще бъде инфлацията, дали ще са проблеми с доставките или производството, или каквото и да било, но стараем се да се борим с всички тези краткосрочни проблеми.
Но като цяло пак казвам, оптимист съм, виждам светлина в тунела, може би забелязвам, че последните години бизнеса се дисциплинира, което помага пък, разбира се, за по-доброто му развитие в бъдеще. Така че очакваме да видим какво се случи следващите години. Господин Петков. Трябва да вярваме в нашия успех, да работим всеки ден, да се надграждаме, да обучаваме нас самите, нашите служители постоянно да бъдат обучавани с най-новите технологии, да са в крак с времето, да бъдат конкурентно способни и всеки, ако спазва правилата на играта, би трябвало да бъде на пазара и да продължава да печели и да издържа и работници и да плаща своите данъци на държавата, за да може и тя да функционира нормално. Даваш повече, отколкото е необходимо да даваш, да влагаш и нещата би трябвало да се случат. И всички ще бъдат доволни. Дай Боже. Дай Боже. И в края на предаването, аз искам да кажа две думи. Преди всичко труд и пот. Няма друг факт. Колеги, това е ключа към успеха. Съгласен съм. С малко добавки, но не сега. Приятно вечер.